Какво става, банда? Добре дошли в новото видео и първото за 2026 година. Пожелавам на всички, които имат и карат мотори, да бъде без аварийна и без големи ремонти на моторите. Аз съм Стоян Ташев и ако за първи път попадате на този канал, това е канал създаден да покажем нашите ендуро приключения. Ако идеята ви харесва, цъкайте subscribe бутона, за да не пропускате и следващите такива видеа. Ако видеото ви харесва, цъкате лайк за подкрепа. Вече сме 500 абоната в канала. Това си е една малка армия, за което благодаря на всеки един от вас, който реагира по някакъв начин, било то с палци, коментари. Доста хора вече ми пишат и в социалните мрежи, подкрепят ме, дават положителни коментари, така че благодарен съм на всички. Оценявам го, наистина. Днешното видео го качвам малко със закъснение, просто няма време да го обработя, но пък кадрите са добри, така че взимайте пуканки, сядайте на дивана и се забавлявайте заедно с нас. Айде, приятно гледане! Какво става, бе? За много години. За много години. Добре дошъл. Тонка? За много години. И на те. Киро ли е долу? А? Да. Къде? Тук тази ли си влиза? Чига. Качи ли я? Това ли? Ти? Киро качи. Здраво, този волан, бе! Майката му е бана този мотор. Где как ти играе така? Але, Кире! Бал, какво 100 пъти го не вземе? Ма ти си измори, отмори малко са. Ти си измори, бе. Хайде се слека промо ще пати килно на там да видим. Сега най мерак да ги изби. На коя? Те как сега напил, как са ги изкарвали е много по-добре, гей. Не, бе, тук се уронил вече. Да, Тук бе. беше брутално. Тук се Беше. едно е у нас стана. Тук беше много зле, не? Така се едно у нас Вижте стана. как го изкарат началото, бе, тогава беше едно Това майка. беше брутално, за. Ма и са си е. Това не е майтап Така, работа. в принципи са. Това не е майтап работа, е. Това си, тук има 20 метра височина, бе. Браво, леко, браво! Браво, бе, Киро, бе! Защо не го снимахте? Снимали Снима го! Абе, то нищо не снимаш, бе. Пусни го, бе. Фаро пусна. Айде, па-надолу. Ще малко. Па-надолу. На тук, ако го смоташ и ти го изкараш. Ама аз тук на тази бабунка скочих. Няма това. Браво, бе! Марко куче ги шляпа. Здравко, здравей, бе! Нас той те фаща нагоре, не те обръща назад. Това е какво да. Да води и си види точно. Рънк. Има такова. Жертви. Има и друга също бе, бал, снимай. Ти се стакера там, ако да не беше баш от екстримно.
Баш вече го качих. Горе ли е? Горе! Горе! Йо! Измори се, врачет, измори се. И затова не мога да го кача, не с друго. Газ, изпусна го! Чужда ми е. Щом стъпиш, вече ще минеш това първото. Само га, сега трябва да му намоташ. Иначе няма да стане. Така сте така, като да Добре ли си, бе? Добре ли си? Сега да, ма не виждам нищо. Чакай малко, стой. Сега може би не се личи на камера, обаче от ето тук до горе е от фес. Изглежда малко по-полегато, но е от фес.
Майката му е този мотор. Добре ли си? Бързо обръщане. Кацал на едно дърво. Къде си ти? Аз съм му как си карам. Не. В въздуха викам, то къде иде там, бе? Вите, като отепа, не. Горе още преди работа на ти урелиция. Аз го ми идех. Нещо без газ го качваш този път. Знаеш как трябва да го минеш? Тук като даваш газ, преди сте едно това трябва да даваш газ да го минеш като на задна гума. Срещаш ли? Това случи.
Ай!